новото шоу на Пинко. Мисли в розово. Най-търсеният инспектор. Федерален затвор. Инспекторе, останахме само двамата. Отдавна чакам този миг. Ти ме вкара тук, а ти си навън. Но изляза ли? Здравей, Джон. Името ми е Джони. Само да те пипна и... И ти ми липсваше, приятелю. Запознай се с новия ми партньор. Поздрави, Джон. Казвам се Джони. Приятно ми е, господин Джони. Това е друго нещо. Да изчакам ли отвън? Не ставай глупав. Приятелят ми по писма само се закача. Не съм ти приятел по писма. О, виждам, че пазиш всичките ми писма. Стига, инспекторе. Наричаш това писма? Розите са червени, котките имат опашки. Ако ходя където ми се прииска, краката ми ще се изприщят. О, да, моята Палезия. Палезия? Поезия. Не би я различил дори и да ти бръкне в окото. О, това е откаран. Носи ти нещо, което да освежи скромната ти килия. А сега с партньорът ми отиваме да патрулираме. Адио, Джон. Името ми е Джони. На това му викам право в десетката. Време за разплата, инспекторе. Трябва да се прибирам и да пиша поезия за Джон, но това задръстване ме спира. А сега часът на отмъщението. Как сте, инспекторе? Казвам се Раковин. Не те ли познавам? Не, за Бога, не, разбира се, че не. Аз съм продуцент на сериала Полицейски патрул. Истински полицейски истории и искам да ви снимам. О, и целият свят ще се прекланя пред най-прочутите ми случаи, така ли? Добре, арестуван си. Какво правиш? Арестувам приятелят ти по писма. Не ставай смешен. Никога не съм писал на господин Раковин. Ама той... Затвори си розовата уста и го пусни на мига. Съжалявам за това оскверняване на правосъдието. А сега да продължим с шоуто ми. А, да! Корнишонения склад. Това е най-прочутия ми случай. Забележителен обир. Много лепкава история. Казвам ви, това е Джони Смешника. Не се дръж като дете. Просто ми завиждаш, че ме снимат. Така ли е? Кажи. Добре, тогава розовелкото ще играе злодеят. Когато кажа снимаме, го хващаш. Да започваме, хайде, красавецо, ти си човекът. Така. Инспекторът ще влезе в историята на телевизията. С Богом, приятелю! Хванахте крадецо на корнишони!
Спокойно, аз съм. Разбира се, знаех това. Просто репетирах. Динамит. Инспекторе, да изчезваме. Инспекторе? Спокойно, намерих свещи. А сега да започнем с гръм и трясък. Хайде, дайте. Не, шоуто си е мое. Аз ще държа свеща. Сайонара, инспекторе. Този дубел е съсипан. Новобранец. Развил си много лоши обноски. О, не знаеш, че господин Раковин може да лети? Невероятно! И отново съсипа шоуто ми. Вече не си ми партньор. От сега нататък ще работя сам. Добре, хора, моля ви, нека опитаме отново. Да, най-прочутият ми случай. Подлецът от строителната площадка. Добра реплика, запази я за пред камерата. Да. Щом вече работя сам, трябва да побързам. Това ми напомня на една поема. Розите са червени, теменушките са... Стига! Ще ти дам $1, ако спреш. Да, ще запазя поезията за пред камерата. Идеално. Добре, инспекторе, снимаме. Здравейте и добре дошли в полицейски патрул. Чао, древосък. Представям ви най-прочутите ми случаи. О, простете, телефонът ми звъни. Алло? О, да, господин комисар. Какво? Джон е избягал? Веднага ще се погрижа. Хора, имате голям късмет. Днес ще заловя небезизвестният Джон смешника. Джони! Но първо си спомних за една поема. Розите са червени. Аз не обичам да плащам наеми. Имам петно на брезент. Не, стига с тази поезия, не те изтържам повече. Плиткумен кандидат поет такъв. Ще те съсипя и после ще ти се смея. И ти си покрит с цемент. Банален въпрос, инспекторе. Това на какво ви напомня? Казах ти вече, не си ми партньор. Това е Джони? Името ми е Джон, т.е. Как ми е името? Новобранец, арестувай тази статуя за изтекал срок на годност. Поне няма повече да ти слушам ужасяващата поезия. Мерси, че ми напомни. Ще ти пиша всеки ден. Не. Обещавам да бъда добър. Моля те, без поезия. От време на време проза може, но само не и поезия. Благодаря ти, розови ми приятелю. Нямаше да го заловя без твоя помощ. Наистина? О, разбира се. Но помни, аз те научих на всичко, така че не се възгордявай. Може да ти дам и някой друг урок в поезията. Чудно. Помни, че розите винаги са червени. Останалото е лесно. Пинко съди дървета.
Ей, розовия! Насам, Кьорчо! Ти ли си ябълкосада? Името ми е Пинко ябълката и съдят дървета. Чудно! Мълния разруши дома ми. Можеш ли да ми посадиш нов? Гарантирано удоволствие. О, прелести и просторни небеса над плодовитата долина. Харесва ли ти? Ще ти кажа, като поживее. Заповядай. Идеално място за пикник. Само да разчистя малко шуфраците. Биби, ела тук, син Волтъгъв. Пол Бъниан знае ли как се правят клечки за зъби или да? Мразя, когато прави така. Човек не може ли да обядва на спокойствие? Няма дървета, няма кресливи птици. Какво стана с новия ми дом? Якаш от тук. Разпродажба на храна за птици ли има? Леле, сериозен проблем. Ябълкосад! Някакъв мухлю ми отсече чисто новия дом. Ще ми посадиш ли друг? Ами, Ей, граждани на удоволствие, забрави ли? Знаеш ли? Този, последния не беше кой знае какво. Какво ще кажеш за ранчо този път? ами, дадено. О, прелесни и просторни небеса над плодовитата долина. Жълт бор. Бор? Сиглички? Аз да не съм калвач. Опитай пак круша. Ябълка, ябълкосад. Ей, я марш от тук, тревопасно такова. Мразя, като прави така. Ей, какво става тук? Америка, Америка. Мразя разсадници. Биби, имам работа за теб. Много е тясно. Череша, пробвай пак. Ябълка. Все тая, но не спирай. О, прелесни и просторни небеса над плодовитата долина. Ау, боли? Слушай, Розовелко, когато Пол Бъниан отреше дърво, то си остава отрязано. Това е подлизуркото, дето ми отряза дома. Защо не взема да... Спокойно, аз ще се погрижа. Термити. Съжалявам, приятел, но господин Бъниан ще ми даде печено пиле, ако се оттърва от теб. Хубави пилета ли прави? Не, гадни. Но всичко е по-добро от трева. Ще се върна. Къде ми е къщата, господин гарантирано удоволствие? Първо трябва да се погрижа за един голям син, Вол. Биби, отиди там и го запрати в съседния щат. Обядът ще те чака. Мразя, като прави така. Обедната почивка свърши. Захващай се за работа. На твое място бих се мръднал. Опитай. Хайде, опитай. Еха!
С какво храниш вола ми? О, с вкусноти! Виж какво, въобще не те харесвам. Махай се от тези земи или... Предлагам ти сделка. Аз и ти състезание с дънери по реката. Победителят остава, победеният си тръгва. Дадено, Баниан. Имаме сделка. Добре, да започваме. Хайде, водата е приятна. Дай да ти помогна, приятелю. Ябълка, готов ли си да изчезнеш? Мечтай си, братвар. Що ти стига, само извикай. Няма да е скоро, Баниан. Ябълка, свършен си. Отказваш ли се, Ябълка? Не. С Богом, Баниан. О, прелесни и просторни небеса над плодовитата долина. На това дърво ли му викаш? Виждал съм по-големи аспержи. Добре, ябълкова главо, време за финалния сблъсък. Мислех, че това беше финалният сблъсък. Сега е време за финален сблъсък. Победителят остава, победеният се маха. Май, не бива да му вярвам, но... Добре, Баниан, финален сблъсък. Аз избирам локацията. Добре. Ама само защото не знам какво е локация. Добре, ето правилата. Ако поседя дърво, което не можеш да отсечеш, ти се махаш. Никога не е имало дърво, което Пол Бъниан да не може да отсече. Дай всичко от себе си, ябълка. Дадено. Америка, Америка, Бог те дари с... Падна ми гласа. Не мога повече. Ще довършим утре. О, забрави, в серия съм. Хайде тъпо дърво, расти. Трябва да пееш. Ама аз не мога. Не, спирало преди. О, прелесни и просторни небеса. И кехлибарени вълни и жита. И пурпурни планински висини над плодовитата долина. Америка! То ме отнася! Не мразиш ли като прави така? Сега си доволен, нали? О, да! Супер е! Гарантирано удоволствие. Хайде, Биби, чака ни работа. Макар, че ми е странно да живея на бобово стебло. Това не е бобово стъбло, а мухоловка. Помощ! Не съм доволен! Не съм! Биби, да тръгнем на запад и да направим истински Гранд каньон? Ролите озвучиха артистите Стефан Димитриев, Красимир Коцупаров, Димитър Кръстев. Преводач Мартин Евтимов. Тон режисьор Ангел Ангелов. Режисьор на дублажа Мария Бичева.